Странно личи си, че съм зле за нея. Ако е, и аз съм странна. Иска да се промени, но не знае как. Изглежда и трябва приятел или двама да й помогнат с това. Хей, дама Тиара, чакай! Какво искате трите? Да злорадствате над загубата ми? Всъщност, те каним в къщичката ни да се мотаем. Наистина? Да, така е. Е, благодарение на вас нямам важни клас президентски работи да посещавам или друго. Значи, може да дойда. Това прозвуча като да? Ей, трите стоите тук в планиране на начини за получаване на сладурски белези? Всъщност, да. Трите сте... късметлики. Така ли? Да, откривате всички тези опции, учите кои сте наистина преди да ви заклещат с нещо, което не разбирате. Но ти си го правила, нали? Да, защото имам сладурски белек. И изобщо не се мъча да открия коя би трябвало да съм и какво трябва да правя с този белек, който вече е на хълбука ми. Сигурна ли си за това? Странен въпрос. Не, след като те чухме вчера. Опитвахте се да получите белек с шпионаж ли? И това ли е в списъка? Не, притеснихме се за теб, когато изгуби изборите и тогава приятелката си, що майка ти изкръщя. Знам, че искаш да се промениш и май можем помощ! Борци за сладурски белек! Бях на срещата на борда и те не одобриха мобата ми за ново оборудване за площадката! Защо не? Няма пари в бюджета! Затова проверих в Пеги Банки дали има достатъчно монети. Но малката Пеги не е близо до достатъчно. Не се бой, Пип. Ще се срещнем в училище. И ще помогнем с решението. Благодаря, борци за сладурски белек! Аз вече имам решение. Новият ни училищен президент ще бъде изреден от офиса и аз ще се върна. Къде отива? Къде мислиш? Хайде, след нея! Чакайте, идвам и аз!